Плитка – изпусък в българските народни танци. Движението плитка се състои от два елемента – подскок и прескок. Като преди подскока, свободният крак тръгва опънат напред, след това се свива нагоре. По време на подскока на раз е във външна свивка – раз, а на два същият крак стъпва кръстосано назад подскочилия – два. И – раз, два. И – раз, два. Ако след плитката има още една, заедно с прескока накрая изправяме другия крак в нисък хвост напред, за да е в готовност. И раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Често плитката е предшествена от спусък. Спусъкът е танцов елемент, при който кракът от някакъв вид свивка във въздуха преминава в хвост, така че коляното слиза в по-ниска позиция от изходната. Спусъкът може да бъде кръстосан, ако крайното положение на спуснатия крак е пред другия. Обикновено по време на спусъка опорният крак изпълнява подскок. И раз. И раз. Последователността от спусък и плитка се среща често в нашите народни танци. Например в хорото гинка, размер 7-8. Раз, два, три. И раз, два, три. И раз, два, три. И раз, два, три. И във варанското хоро, размер 9-8. Раз, два, три, четири. И раз, два, три, четири. И раз, два, три, четири. И раз, два, три, четыре.